Германският парламент по настоятелна молба на министър-председателят в Скопие прие една резолюция, която има за цел да помогне за започването на преговори за присъединяване към Европейския съюз на Република Северна Македония. В това няма нищо лошо. Проблемът или не просто проблемът, а странният феномен е, че те се молят на друга държава да признаят в решение на парламент за това, че македонският език, култура и идентичност съществува. Аз не съм чувал за друг подобен феномен на нашата планета, където една държава да е толкова несигурна в своята идентичност, език и култура, че да трябва да моли други държави с решение, политическо решение на законодателен орган да признае език, култура и идентичност. Нашите съседи, колеги и приятели в Скопие не би трябвало да се притесняват от това, че имат съвременна идентичност, език и култура, но аз разбирам, че те искат да покажат някаква историческа последователност или исторически континуитет, който е различен от българския. Това е основата на нашият проблем и оттам идват и дискриминацията, и говора на омразата, и всичките проблеми, които имаме. Те не са двустранни проблеми, те са проблеми, свързани с основни човешки права и европейски ценности. Призовавам отново и опозицията, и управляващите в Република Северна Македония да проявят смелост, мъжество, ако искате, и да не продължават инерцията от времето на Титова Югославия, да си помагаме заедно, да бъдем колкото се може по-бързо заедно в Европейския съюз, както правят Румъния и Молдова, както прави Гърция с Кипър. Ние трябва да сме заедно в Европейския съюз. Това може да стане само на базата на приятелство, на добросъседство, изпълнение на условията, свързани и с подписания договор от 2017 година между премиерите Зоран Заев и Бойко Борисов, и добра воля. Пожелавам на нашите съседи наистина да преодолеят всички пречки и да могат колкото се може по-бързо да станат членове на Европейския съюз заедно с нас. Искам да благодаря и на моите колеги от Християн-демократическия съюз и Християн-социалния съюз в Бундестага на Федерална република Германия, че те не подкрепиха тази социалистическа резолюция, която беше приета в Бундестага, и по този начин не допринесаха за усложняване още повече на нашите отношения, въпреки че всички ние и ХДС, ХСС и в България искаме да започнат колкото се може по-бързо преговорите и да бъдат преодоляни всички пречки.